отиваме всъщност към брифинга. Борислав Сарафов. Да, ще ви покажа. И Иво Никодимов също е там. Нека да чуем причините. Какво установихте до момента? Господин Любомир Йовицки е главният прокурор на Република Северна Македония. Искам аз да ги представя нашите колеги. Господин Любомир Йовицки е главен прокурор на Република Северна Македония и госпожа Вилма Русковска е ръководител на специализираната прокуратура на нашата съседка. Ние проведохме едно съвместно работно съвещание с колегите от Република Северна Македония, на което уточнихме всички линии на международното правно сътрудничество. Включително получаването от македонска страна на необходимите ни документи за автобуса, за фирмата превозвач, за пътниците и ключовия момент с получаването по възможно най-бърз начин на биологичен материал за сравнително изследване с оглед идентификацията на жертвите в автобуса. Имате предвид биологичен материал от техните близки и роднини? Точно така, биологичен материал от близките и роднините на жертвите, които са в автобуса. Вече изпратихме списъка и ако не се лъжа, колегите бяха до такава степен оперативни, че мисля, че вече започва този процес при колегите. Допълнително ще оформим цялата документация, но имаме уверението на своите колеги, че случай е с изключителен приоритет и при тях, че ще се положат максимални усилия и необходимото кооперативно сътрудничество, за да може наистина да стигнем до обективната истина. Господин Явески, какво видяхте тук на място? Какви са вашите впечатления от действията по разследването? Станува збор за голема трагедия, посебно ако се има предвид дека животите ги изгубиат 12 деца. Овдека заедно со колегите од Република Бугарија се договоривме за натамошна соработка во делот на разјаснување на сите околности во врска со оваа трагедија. Сакам во оваа прилика исто така да изразам сочувство до семејствата на загинатите патници, истовремено да го изразам задоволството до сегашната наша соработка со јавното обвинителство на Република Бугарија. Ние подолги години со ова обвинителство имаме професионална соработка. Веруваме дека тоа обвинителство професионално ќе го ќе ги разјасни сите овие околности во врска со овој настан и ние во тој дел ќе дадеме, како што спомна и обвинителот, секаква помош во делот на обезбедување на документацијата, во делот на идентификување на настраданите и се она што друго е потребно во делот на обвинителското истражување. Някакви нови данни. Какви резултати от ДНК изследванията, които се назначили? Обозрим някакъв срок. Срока ще бъде много кратък. Ние не можем да се ангажираме с конкретни. Нищо ще бъде в рамките буквално на дни. Максимум. Каква е фактическа обстановка до момента сте установили, която бихте могли да разкажете пред нас? Има ли спирачен път на превозното средство? Какъв е евентуално? Той има ли удар първо в дясно, после в ляво? Вие задавате действително много коректни въпроси, но отговор на тези въпроси ще бъде даден едва след като приключим нашите следствени действия, дори в рамките на днешния ден. Към момента все още следствените действия и огледните продължават. Не бих искал да се ангажирам със становище към настоящия момент. Има ли нещо ново от разследването? В някаква степен, и то не малка, се изяснява все повече картината, всеки изминал час, защото вече разпитват няколко отделни екипи, разпитват пострадалите, които са в Пирогов. Между прочим, само двама от тях към момента са в адекватно състояние. Останалите са и в шок, и в реанимация, макар и не с опасно за живота. Така че само двама от свидетелите могат да дадат обяснения за случилото се към настоящият момент. Отделен е въпрос, че тук в момента на място се разпитват свидетели, очевидци, имаме и такива на место происшествието, свидетели на инцидента и картинката, както казах, се изяснява с всеки изминал час. Не мога, разбирате, да се ангажирам с експертно становище, защото предстои комплексна съдебно-медицинска и автотехническа експертиза, която ще даде отговор наистина на много въпроси. Карано ли е допълнително гориво, както се чу? Няма такива данни в момента. Един от свидетелите каза, че се чул взрив. Точно така. Въпросът е от какво е причинен този взрив. Дали този взрив е причинен от взрив в автобуса или е взрив, който е причинен от удар на автобус в мантинелата. Отново стигаме до водещите ни версии. Дали е техническа неисправност на автобуса или е човешка грешка, следствие, която е станала тази катастрофа. А по отношение на останалите три автобуса, те колко по-напред са се движили?
Този са се движили, да, действително те са били 4 автобуса на една фирма превозвач, но те се движили с порядъка на 15-20 минути разстояние един от друг. Не са били компактен конвой. Той е сред оцелелите ли? Да, имало е втори шофьор. Кой е сред оцелелите, не можем да ви кажем, защото към момента, както казахме, дори не сме идентифицирали. Това, което предполагаме, че нито един от двамата шофьора не е оцелял. Госпожа Милева също искаше да каже. Здравейте, аз съм тук да изразя моето... Здравейте, аз съм тук да изразя моите съболезнования и съчувствия от името на главния прокурор и от името на прокуратура на Република България към близките на жертвите. Искам да уверя своите колеги от Северна Македония, че прокуратурата ще положи максимални усилия за едно бързо, обективно и ефективно разследване, което да установи причините за този тежък инцидент. За съжаление, главният ни прокурор в момента е на работно посещение в Хага, но сутринта, още когато беше уведомен за инцидента, той възложи разследването на екип от следователи от Националната следствена служба, които всички знаем, че са най-опитните ни колеги в разследването на този род престъпления. Делото е взето на специален надзор от Апелативна прокуратура София, както и от Върховната касационна прокуратура. Делото работи наистина много голям екип и паралелно се извършват много следствени действия. Разпитват се в Пирогов, разпитват се тук на няколко места. Той се работи се наистина широко мащабно. Няма да пожалим своите усилия, наистина за да разкрием в максимално кратки срокове причините за тази трагедия. Вярно ли, че за около 3 часа и половина са стигнали от капитан Андреево до мястото на инцидента? Те първо установяваме, аз нямам такива данни, наистина. По-скоро вече сме в резултат. Това са част от документацията, която ще ни бъде изпратена от македонските ни колеги. Да, имате ли? Първо предстои да се установява. Очевидно, вашите разследващи възможности не са по-малки от нашите. Към момента, пак казвам, аз мога да говоря само това, което сме установили по категоричен и несъмнен начин. На работното съвещание, което се проведе тук на място заедно с колегите ни, се уверихме, че ще получим изцяло документацията, която ще бъде изискана от транспортната фирма и всичко, което е необходимо. За момента в Северна Македония няма да се провежда допълнително паралелно досъдебно производство. Досъдебното производство ще се води тук на територията на Република България. Ще бъдат ли допуснати от Македония, защото имаше и такова желание? Не, няма такова желание, не са казали колегите, няма и такава правна възможност. Работят наши експерти криминолози, наши експерти съдебни лекари и наши експерти по пещи лица по автотранспорт. Аз искам специално да благодаря пред всички вас, на всички колеги, които работихме от тази нощ и до момента. На всички колеги от полицията, от пожарната, изобщо на всички, които полагат усилия да в най-кратки срокове да оставим причините за тази трагедия. Наистина, да държавата е мобилизирана. Госпожа Вилма Рускувска, която е ръководител на специализираното правосъдие в Северна Македония. С какво още може да съдейства вашата специализирана прокуратура в случая? Овдика е на лице место там, където е автобусът. Се налага и собственикът на превозната фирма. Кратко разговарав с истиот. Рече дека 20 години има транспортна фирма. До сега немали никаков инцидент, тоа е според неговото кажување. Но како што веќе кажа и колегите, ќе ги обезбедиме комплетната документација за сите автобуси, кога се регистрирани, кога биле на технички преглед и ќе им ги испратиме на колегите тука во Бугарија. Па не го прашав. Видат, он може се што да каже. Треба да ги видиме документите. Или така. Ние обвинителите повеќе веруваме на документи него на исказ на било кого. Първоначалната информация, автобус е съвсем нов на около 3 години. Само да допълнам колешката. Документите за автобусот и за собствеността на автобусот се обезбедени и ние ќе ги предадеме на колегите на Бугарското јавно обвинителство, но многу документи треба да се проучат за да може да се утврдат фактите од нив. Тоа е нашата цел овдека,
во рамките на таа соработка, колку може да покажеме што побрзо да се завршат овие работи и особено идентификацијата на, на починатите. На осето тоа ќе го водат органите на Република Бугарија. Може да кажете по първоначален оглед, има ли следи от спирачен път? Не, не може да се каже така, първо да продължава оглед. Допълнително, ще кажем допълнителната информация. Всичко добро. Благодарим ви много. Ами, както видяхте, колеги, това до момента доста детайли са изяснени, но все още не може да се каже нищо категорично, тъй като огледите и следствените действия продължават. Прокуратурата на Република Северна Македония се разбрала с българските разследващи органи, че ще изпратят всички необходими документи, особено тези, що се отнасят до превозвача, състоянието на автобусите, кога за последно са преминавали на технически преглед. Потвърди се нашата първоначална информация, че на 15-20 минути разстояние по-рано но от последният, четвъртият автобус са се движили другите три автобуса. Вероятно ще се потвърди информацията, че няма и спирачен път. Да, разбира се, както стана ясно и от брифинга, Иво, че е имало взрив, но наистина каква е причината за него, те първо ще се установява и следва всички експертизи. Иво Никодимов, благодаря ти още веднъж за това включване.